Те днес си ме докарал пак Residential Park, какво ще покажеш на хората? Днес ще покажем един двустаен апартамент, изцяло обзаведен. Хайде с мен да го разгледаме отвътре. Влизаме, само обръщам камерата, айде, влизаме. Заповядай, Ники. Тук сме в момента в входното антре, имаме прекрасен шкаф за обувки, за качалки, подсветка, виждам. Подсветка и две неща в апартамента, които трябва да се купат. Едното нещо е домофон, другото е телевизор. Това ли е само? Това е само. Заповядай и в хола. Тук ни посреща интересни цветове. Интересни цветове, да. Една огромна кухня. Супер. С всички уреди са на горение. Котон, аспирация. Тук имаме вградена пералня. Гледам, пак има LED осветление, подсветки. Да, абсолютно. Тук ни е и съдомиялната. Супер. Изцяло оборудвана и добре подготвена кухня. Къде е хладилник? Хладилника, Ники, е тук. Сига, сме го вкарали. Добре, да кажем, че на страхотно място. Аз това го знаех, но хората се изненадат. Да, хладилника е много готино измислен. Фризера е отдолу. Фризер е отдолу. Добре. И шкафче за багаж. Тук имаме кръгла маса с 4 стола. Добре. Интересен цвят на дивана. Интересен цвят на дивана. Също имаме два климатика. Тук е единия климатик, след малко ще ви покажа и другия климатик, който е в спалнята. Излиза се на терасата и от двете стаи. Изход на терасата. Няма да излизаме от тук. Давай камбанята и спалнята да видим. Че клипът ще стане много дълъг. Хората трябва да гледат. Ама нищо ще гледате, нашите клипове са окей. Банята имаме един прекрасен плот от орех, лакиран. Супер. Хоризонтален бойлер, тоалетна, светчето огледало и имаме един прекрасен контакт. Помислили си хората изцяло за абсолютно всичко. И сега вече влизаме в прекрасната уютна спалня. 160 на 190. Нощни лампички. Тук имаме прекрасен скрин за дамите и най-хубавото нещо. Гардеробче. Гардероб. Не гардеробче, гардероб. Огромен гардероб. Добре. Светещ. Пак LED. Механизъм за бавно затваряне на вратите, да не се тряска. Другото, само да ти кажа, че всичките механизми, ти си прав, нали? Всичко е направено с механизми и кухнята с плавно затваряне, нали така? Абсолютно да. Тук да си и още един климатик, сплит система е климатика, с едно външно тяло имаме две вътрешни. Да видим сега терасата. И сега тук посреща две тенис маси. Огромна. Гледаме и детска площадка.